И здравейте на всички, аз съм Синият дракон и играя днеска Майнкрафт пак. И днеска ще оцелявам, което телефон. В смисъл няма да се кръстя сервера, нормал, peaceful. Ще го пусна на лесно, да не ми е трудно. И креативен света. Аз ще кувам. Сега трябва да се го направя на плюсче, защото си кълвах. Това ли? Това е де ще поставя. Ето и нещо беше. Окей. Значи. Аха. Добре. Ще се го направим на плюсче и да почваме. Малко дърво да събера. Първо да съберем малко дърво. Защото без дърво не мога. Мисля, че ако първо намеря бамбук или нещо, чак тогава да чувам в минута да копая, защото трябват ресурси, така като знаете. Да, не виждам колко сметам да отидем да го такова ми има забляха очите. Защото оттатъка се режи лук. Ще направим една брадвичка. Да седмем този кръстник. Това пиле. Изучваме за кола. Трябва ни храна. И пък аз мога да се покача. Така. Камък. Левел. Така. Шляц. Ще направим сега. Вече имаме търчове. А тук има още. Колко е, който ще направим след торчове. Вземем и малко камък да се посъбера, защото не трябва. За мадра.
Вече имаме търчове и можем да отидем в мината. Обаче трябва да събера още дърво, защото ни трябва скърка и там са други. Отидем да съберем дървеска. Бързо ще направих нещата, бързо се резах. Малко по малко. Ще успея и да намеря диаманти. И тук за тез. Не знам ако се чувам тихо на клипа, но съжалявам. Сега да остава само да намерим пещера. Това е някаква рандом дупка, не е пещера, нали? Да. Мисля. Там има една, ама не знам, някак си нещо бавим, на мен ми изглежда лошо. Да, горе на планината. Особено, че няма да има. Овце. Ой, колко много овце. Ще имам залегло. Защо? Старам само към шифта. Трябва да направим една печка. Да опечем това пиле. И да посъбера малко храна. Защото просто да отидем да убием. Две пътилки. Да ядем. Чакай, какво няма? Това да опечем. И да съберем още малко камък. Ще ни трябва. Ако намеря сега айрън, ще сме перфектно. А защо не искам само shift? Правим една кирка. Не, първо ще изхъбим тъс. Такава. Да отидем да съберем още малко камък.
И е тъпо, защото става ден и трябва нощ и трябва да спа. Да го вземем. Това да го вземем. И да спим. Само да залезе слънцето. Yes. Искам да спа, защото да не се спалнат. Някакви гадни неща, вие го знаете. И ми пусна такова. Отиваме. Още кол. Ще ни трябва и кол. Вече съм трети левел. Между другото. Тук има още. Иха. Колко много кол. Само тут вече. Почти цял стак сигурно. Ама не, няма да има. И ми се щупи кърката. Таман, аз исках да ми се щупи кърката. Исках по-бързо да такова кола. Да го чупя. Сега и тук да намеря айрон. И ще съм 6. Още колко. Имаме 29 кул. И там има още. Ние сме богати с кул. Богати. Гледайте колко. Гледайте само, гледайте. 5, 6 кол. 3 редо. Гледай, 44 кол. Гледай, направо. Право не мога. Още кол няма да снимам. Слушай го си. След няма как. Сам. Събирам за храната, ако свърши, да имам поне една сурова. Аре, не мога да целя. Много викат. Много викате. Там има нещо. Но това ще разберем в следващият епизод. Това беше от мен, аз бях Синя Дракон. Дайте положителен вод за клипа и чао!